Здравейте всички, чийто любим музикален жанр е този на старите градски песни. Единственото условие да бъдете наши зрители е точно това – да обичате тези песни и те да докосват душата ви. И днес в Песни за душата ще звучат много песни за душата. Така че, ако искате да разнообразите ежедневието си, да преминете от битовият свят към музикалния, ако искате душата ви да полети сред облаци от любов и щастие, гледайте Песни за душата. И този път ще се постараем поне за половин час да се почувствате различно, по-леки, високо над злободневните проблеми. Как ще постигнем това? С обичайният похват на предаването, като излъчим много, много, ама наистина много песни за душата. Ето защо това налага първо да се запознаете с днешните ни участници. Първите песни, с които ще открием този брой на песни за душата, ще бъдат в изпълнение на музикално-артистична група Лира от Пловдив. След тях ще ви зарадваме с китка валсове. Видеоклипът е от музикалният албум на група за стари градски песни «Ретро рай» при Народно читалище Христо Ботев, град Вършец. Днес ще слушаме и две песни на група за стари градски песни и шлагери «Ален Мак» от русенското село Долно Апланово. И накрая среща с групата за стари градски песни «Блян» към Народно читалище «Изгрев 1927», град Обзор. Днес ще започнем с две от емблематичните песни в градския жанр. Първата е «Затвори очи, любими» – музика Йосиф Цанков, а втората е песента «В сладкарничката малка». Със сигурност тези песни са ви познати, но сега ще ги чуете в изпълнение на музикално-артистична група «Лира» от град Пловдив. Художествен ръководител е Радослава Иванова, съпровод на пиано – Христина Димитрова. Простиме и ще плачеш, може би. Утре знам, ще си далече, ще заглъхне моя зов. Ти целувай ме в таз, маж вълшебна, и пей ми зла любов. Дете, да живеш, том си сам.
ми се тяхте си мама, на деца тръмеше навън. В сладкарничката малка ни седяхме си двама, дъждеца рамеше навън. И макар и непознати ние бяхме щастливи, че седяхме един срещу друг. И макар и непознати ние бяхме щастливи, че седяхме един срещу друг. Гледаше смутено, аз ти шепнах откровено, че обичам само една. Ти ме гледаше смутено, аз ти шепнах откровено, че обичам само една. И макар и непознати ние бяхме щастливи, че седяхме един срещу друг. И макар и непознати ние бяхме щастливи, че седяхме един срещу друг. Гледаше смутено, аз ти казвах откровено, с теб отивам на края на света. И макар и непознати ние бяхме щастливи, че седяхме един срещу друг. И макар и непознати ние бяхме щастливи, че седяхме един срещу друг. В следващите няколко минути в Песни за душата ще се радваме на песни в ритъма на валса. Тези песни са аранжирани в китка от група Ретро Рай от град Вършец. Моята задача е само да ви поднеса тази китка. Заповядайте!
вас съм родено жена, за нея съм ангел, за вас сатана. Животът ужасен направи ме лош, да търся печалба в тъмната нощ. Апаси, апаси, има грицо в сранито, пилеем, когато речем, каквото откраднем и го ядем. В банки парите не влагаме там, фалитите често спохождат ги знам. Апаси, апаси, има ги цел сайто, а лешко откраднеш от някъде грош, веднага те мъкват в тъмния кош. Апаси, апаси, има ги цел в сранито, но има и други, що бъдят душата с маму. Апаси, апаси, има ги цел в сранито, след изпълнението на група Ретро Рай, сега ви предлагам компанията на певиците от група за стари градски песни и шлагери Ален Мак от русенското село Долно Абланово. Те са сред редовните участници в музикални празници Еврофолк и често имат изява и в песни за душата. Днес в предаването ще ги чуем с Дете на моите години и Ти си малко горско цвете. Отново две любими заглавия. Дете на моите години, дете на моите
12-то издание на Европейския шампионат по фулклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Днес решихме да завършим с две песни от репертуара на още една много обичана от нас група. Група Блян от град Обзор. Разгледахме видеоалбума на този състав и избрахме две заглавия, които сме сигурни, че ще ви допаднат. Надявам се също така, че тези песни ще ви зарадят с приповдигнато настроение и ще ви дадат положителен заряд, поне за седмица напред. Непременно ги чуйте. 1001 години и малка светарка. От мен Миглена Хаджипенчева. До нови срещи, приятели! Искам тази нощ да те целуна, е моя любов. Ето очите на морето бурно пред света и старино. Стара, дълго да седи и бутилка узо на кръчмари с песни си да плати. Нека потъв в твоите очи устните ти твоите да спра. Старите тъжно ще мълча. Нека потъвам твоите очи, пусните ти твоите да спра. Старите рибари до зори тъжно ще мълча. Тази нощ прегът да пе с теб моя любов. И света край нас да олебе, а зад мъното свекло. Чашите ни нека да се давят, минали веди. Да двама за ръце от 1001 години търсили сме се между две прегръдки покрай дъжди гине двама за ръце от 1001 години търсили сме се. Старите рибари до зори тъжно
свинилем, вама за ръце. След хиляда и една години се намерихме. След хиляда Be busy.